4 братя. Давид го убива от скитници Власи. Това е едно от първите спомена на Власи в историята. Не е много ясно какъв е контекст, само знаем, че е убит в местността красивите дъбове. Скитници, разбира и номади, такива планински. Моисей загива при опцията на Сяр, ако не греша, и остават Арон и Самуил. Обаче нещата не върват между Арон и Самуил, защото все пак властта обикновено се държи от един човек и в крайна сметка се стига до разрив. Има обвинение към Арон, че е бил византийски агент, че е влизал в контакти с Василий. Сега не е много ясно какво точно става, но цялото семейство на Арон, включително самия Арон, е екзекутирано от Самуил. Единственият пощаден е Иван Владислав, който е спасен поради застъпничеството на Гаврил Радомир, сина на Самуил. Значи, братовчеда спасява братовчет си. Интересно, защо са убити дъщерите, оставен сина? И то точно сина, знаем в какво значение има това също. Странен, странно решение, но в крайна сметка владетелите са също и хора, имат своите емоции.